добра среща, приятели! Вие гледате третия януарски брой на Фолклорна трапеза. Днес ще продължим ретроспекцията на Фолклорна трапеза. Припомням, за този първи за 2016 година месец екипът ни подготви за излъчване един от най-интересните моменти от предаванията ни през предходната година. В първия и втория януарски брой на Фолклорна трапеза ние ви припомнихме темите, по които работихме през първата половина на 2015. Днес продължаваме с видеообзор с излъчването на откъси от третото тримесечие на старата година. Започваме с юлските издания. В рамките на първата и втората юлски срещи, вниманието ми в Фолклорна трапеза беше ангажирано от майсторките на едни от най-интересните погачи, участвали в конкурса за традиционни хлябове. Конкурсът е съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Припомняме ви много накратко. Добра среща в град Хисаря. Намираме се в атмосферата на кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Нека да кажем каква погача донесохте вие. Тази погача предимно е характерна за нашия край и се използва предимно за весели празници и за хубави празнични дни. Предимно погачата се прави за сватби, за кръщенията и за други поводи, които предимно може да бъде използвана тази хубава погача. Да кажем откъде идвате първо? От село Марен, община Елена, Народно читалище наука. Аз съм председател на читалището, тя е ръководител на певческата група. Питката е направена, нали, както почти всички питки. Каква е рецептата? Рецептата предимно на питката, да започнем от първо от продуктите. Яйца, една лъжица със слага сол, олио, захар и брашно и мая накрая. И с това нещо се замесва, обърква се и се гласят накрая тия украшения. След това се слага, пече се. Това е по-твърдо тесто ли? Да. Това е по-твърдо тесто, което е умесено с вода и сол. Няколко думи за състава, който вече имаше представяне на сцената. Кога е създаден той? Този състав е създаден 2003 година пред празника Възкресение Христово. В момента сме в малък състав. Преди основаването на този състав беше от 12 жени. Сега малко се поразредихме, но независимо от това, от 2003 година групата съществува. Явявали сме се на много мероприятия, на много места сме се прочули. Даже стигнахме и до извън граница, където бяхме в Истанбул, представяхме се в Българската екзархия. Така че не само в нашия регион, така също и зад граница достигнаха нашите северняшки песни. Радвам се на нашата малка група, макар с труд всяка една флага, защото всяка има ангажименти, работа, но винаги задружни сме в този малък състав. Заделяме от времето си и винаги така с желание идват всички жени. Гордея се и се радвам с тях, защото на много места ние се прославяме и постигаме големи, пожънваме големи успехи. Благодаря им от сърце на милите момичета, също и на ръководството изказвам своята благодарност тук пред ефира, защото също подпомага се с макар и малки средства, но винаги са ни, когато съм се отзовавала до председателката на настоятелството, винаги са ни подавали ръка. Така винаги постигаме много неща и вярвам и за напред ще бъде така. Ще ви помоля най-напред да се представите. Маргарита Бакарджиева съм от село Баня Панагюрско. Ами, ние се представихме днес с Седянка Пристенуша, фолклорна певческа група Златна есет при Народно читалище Пробуда 1872, село Баня. Този хляб беше включен в обичая? Да, ами този хляб беше включен в обичая, който представихме, значи питката, която участваше в Седянката.
Вие сте майсторката на хляба. Да. Хайде първо да разясним детайлите около неговото приготвяне. Ами, едно купче мая, 4 яйца, като едното яйце се остава жълтъка за мазане отгоре и безалкохолно. С безалкохолно е месена питката. Сигурно е много вкусна. Ами, трябва да опитате. Често ли правите такъв хляб? Да. Когато си реша, по най-различни. За всичко, за всякакви даже празници по принцип си я правя. Аз мога да кажа, че тя също прави за семейни тържества питки, а и във всяко едно начинание на нашия колектив и читалището Маргарита Бакарджиева участва със своите хубави вкусни питки. Даже вече 3 години назад село Баня печели първите награди на празника на шарената сол в село Бъта. Знаем, че питката най-вкусното е със шарена сол и в селото прави много страхотно вкусна шарена сол. Като който я прави с любов и обич, така че и за хубави неща. Всяко едно начинание на читалището тя е нашата майсторка на питки. Как е оформена? Ами, като ми втаса тестото, защото нали, трябва да се остави да втасва, си взимам, дръж питката, да, откъсвам си както е топченцето и с ръката така го разтягам и после си го навивам и го промушвам на възел. И това е връзвате? Да, връзвам я. Да. И си реда в тавата и после пак си оставам да втасва. След второто втасване мажа си я съжълтък, отгоре си я поръсвам, сами слагам да печа. А споменахте за шарената сол, нея как я приготвяте? От какви подправки? Билки? Шарената сол се приготвя най-вече от печена царевица. Слагаме при нас на худ печен на дайре. Също така слагаме билки подправки като смин дух, мащерка, също чубрица, джоджен и тайната на майсторката. Сега нека да поговорим и за трапезата. Тук виждам 5 хляба. Да. Това е кумовата пита с ела от чимшир и фасул за плодородие. Изобразява слънцето, грозде за плодородие. Това е погачата, с която свекървата захранва младоженците, когато дойдат. Характерното за нея, че има пиленца, които гледат навътре, т.е. че идва нов член в техния дом. И традиционното пиле за кума, ихтиманският зелник, който е също много традиционен, и тези обредните хлябове при посрещното на булката, които се използват.
Нашият видеообзор на излъчването в фолклорна трапеза през юли 2015 продължава. Време е да ви припомним и малка част от третия ни юлски брой. Тогава излъчихме серия от интервюта, заснети в рамките на 12-то изложение «Културен туризъм», проведено в Велико Търново. На крепостта Царевец бяха представени моменти от всекидневието на средновековният Търновград. Представители на клуб «Традиция» показаха старинни занаяти, бойни умения, средновековни игри за деца. Показани бяха и стари ястия от средновековието. Като предаване, което поставя акцент върху храната на старите българи, ние се погрижихме да заснемем тези средновековни ястия и да ви ги покажем. Сега накратко. Благодаря ви. Още когато пристигнах тук, се чу един висок глас, който предлага медовина. Медовината е питието на средновековието. И то за цялата общност от хора. И богати, и бедни пият медовина. Кой по-силна, кой по-слаба, кой по-качествена. Но това е основното питие, леко алкохолно в средновековието. Нашия клуб Традиция реши да почерпи гости си тази година с медовина по средновековна рецепта, правена от див пчелен мед, хмел, пелин и няколко тайности в личен рецептурник за 28 дена след ферментация става медовина. Кои са пили медовина? Медовина пият всички, които могат да си намерят мед, а меда е в гората. Става и за произвеждане на медовината и за богати, и за бедни, и за бизнес, и за продажба, и за средновековна кръчма, за всичко. Виното е рядкост, по него време ракията я няма, не съществува, затова питието на народа е медовината. И много здравословно. Естествено, див пчелен мед, див пелин, хмел. Хмела и сега се прави бирата от него за вкус, за ферментация се туря хмел. И оттам нататък не казваме нищо, защото рецептата ни е тайна. Проявяват ли интерес хората към събитието? Огромен интерес. Виждате, всичко е пълно с хора. Това е анотацията на нашия клуб с средновековните изяви, умения, всякакви кулинарни, майсторски и т.н. за празниците, които ще бъдат във връзка с 830-та годишнина на Асеневци. Къде черпите информация, например, за рецептите? Поглеждате, зад мен е Търновския университет с хабилитирани над 50 историци. Голяма част от тях са средновековисти. Рецептурник, примерно, има доцент Иван Лазаров. Бита и занаятите са от доцент Михов. Самата обстановка историческа е от професор Пламен Павлов. Контактуваме с хора, които си разбират от занаята, професионалисти. Четем техните книги и трудови и понеже сме обхванати от местен патриотизъм, правим само търновските работи. Особеност на храната по това време е, че продуктите, които са пристигнали някъде в края на 15 век от Америка, не са се използвали. Това са продукти, които ни сега ползваме непрекъснато. Картофи, домати, чушки, царевица, боб. Но са имали други неща, с които са се хранили. Както виждате, няма нищо, няма употребено тук на масата, което не е присъствало тогава на кухнята. Това е пилешко с бадеми и сос от нар. Рецептата е от 13 век или 14, нарича се пиле по-романски. Това е варено телешко месо, най-обикновено с хрян. Хряна е използвана също и като консервант. Друга зърнена храна, която се е използвала, е нахута. Поради липсата на боб е имало леща. Леща ще има след малко. Нахут, грах и зърнени продукти, ечемик, жито, пшеница, ръж. Нещо да не би да пропускам, общо взето това да. Сушени ябълки, салати, имало лук, чесън, тези неща се употребявали също и праз, яйца естествено, сирена също, но нямаме в момента сирена някакви показани. И това е риба. Рибата как е приготвена? Усолена и сушена. И подправките, които са били много скъпи по това време, това са екзотични подправки, макар че имало и местни, но тук сме подбрали екзотични, които са идвали от Азия основно и затова са били много скъпи. Какви са те? Ами в момента има
джинджифил, кардамон, какво ще карамфил, куркума, майорана, шафран, малко е тук в едно шишенце. Може и да пропускам нещо. Синап, от който се е приготвила горчица, която също е използвана. По-заможните ли са се възползвали? Да. Да. Другите са ползвали магданоз, копър и това, което расте в градината. Включително и някои билки, които в момента се смятат за почти отровни. Прехвърляме се стремглаво към четвъртия юлски брой на предаването. Тогава говорихме за гинко билоба. Какво е гинко билоба? Това е уникално растение, което добива все по-голяма популярност и у нас. Да видим кратък откъс и от четвъртия юлски брой. Гинко билоба е най-древният, запазил се и съществуващ днес дървесен вид. Предполага се, че съществува на Земята повече от 200 милиона години. Името гинко е японска дума и означава сребърна праскова. През 1771 година шведският ботаник Карл Линей нарича това дърво гинко билоба или гинко с два лоба, защото листата му са разделени с пътечка на две. Дървото гинко билоба е било ценено високо още от древните китайци. Гинко билоба е единственият жив член на семейство Гинкоасеае, чието представители някога са били широко разпространени в Европа и Северна Америка. За разлика от тях, видът гинко билоба оцелява в Китай и стана опознат на европейците през 18 век. След това бива възприет в западния свят като декоративно дърво. В наши дни дърветата гинко могат да се видят по улиците на много градове по света. Главната причина за това е тяхната висока устойчивост на замърсяване. Гинко билоба е високо дърво, достигащо височина между 20 и 35 метра. Описани са отделни екземпляри с височина феноменалните 50 метра. Тези дървета имат здрави корени и дълги клони. С времето образуват все по-гъста и широка корона. Листата са с широчина между 5 и 10 см с форма на ветрило и са уникални сред семенните растения по това, че имат радиално разположение на жилките, започващи от дръжката на листото. През есента короната на дървото става ярко-жълта и листата окапват за много кратък период от време. Гинко билоба са двудомни растения, като след оплождане женските индивиди образуват месести жълти плодове с диаметър до 2 см. Поради съдържанието на бутирова киселина в тях, тези плодове отделят неприятна миризма при падане на земята. Продължаваме с припомнянето на най-интересното от фолклорна трапеза. През август темите бяха лечебните билки, обредната трапеза на голяма Богородица и лавандулата, растението дебелец. В следващите минути ще ви припомним част от разговора ни с председателя на Съюза на билкарите Емил Елмазов относно така наречения пластир на 12-те апостоли. Един пластир, в който има силата на юга чрез смолите и маслото от Смирна, а в който има свежите листа от здравица, върбинката, силата на умерения климат и пояс, и в който има умението на северните лечители да създават този тип восъчни пластири и подобия, пособия, на нас ни дава възможност да съберем знания от три континента, възможностите на цялата земя като лечител и хранител и в край на краища да го съчетаеме и да го дадеме на българите като технология, като знание и като възможност да го имат и да го ползват. Това са салвия, върбинка, здравец, използват се смоли от галбанум, мирта и масло от Смирна. Заедно с това се използват и две етерични масла. А ние сме предоставили тая рецепта за всеобщо ползване. Който иска, може да я има и ако не вярва на нашия производ, тук е получен днес на Еньов ден, би могъл да си я приготви сам у дома си. За какво помага този пластир? С пластира сме лекували кожни обри, възпаление, което е много трудно за овладяване без антибиотици.
Значи смисъл на това е, че вкарваме едни бактерицидни вещества. Кожата е маслоскопична, тя не е хигроскопична, не пропуска вода, но пропуска мазнини. Тези мазнини минават през кожата и в подкожната мазнина образуват свои вместилища. Това е най-съвършеното дозиране на света, защото лекарството е в дозата, а организма се взема от вместилищата, от депата в подкожната мазнина толкова, наколкото му е нужно. И тогава той самодозира. Той прави онова уникално нещо, заради което цели фармацевтични гиганти смятат и изчисляват години наред, правят опити и грешки, в края на краища стигат до оптималното. Но тук организма си го прави за всеки по-отделно, защото за всеки дозата оптимална е различна. Няма кожни проблеми, които някога са минали през човечеството, да не са били повлиявани по-малко или повече от тези пластири на 12-те апостола. Така че нека уважаваме знанието на светците, нека да вярваме в квантовата физика, която все повече ни обяснява енергетиката на растенията, и в край на краищата нека да утвърдим народната фитотерапевтична традиция, която, за съжаление, не е подкрепена толкова от държавата, но пък една друга държава, Китай, създаде огромен зелен капитал и разпръсна своето знание и своите билки по целия свят. Това можеше да стане и с българската фитотерапия, с българската народна медицина, но и сега не е късно. Никога не е късно за едно добро дело. След като ви припомнихме малка част от първия брой на фолклорна трапеза за август, сега смятаме повторно да излъчим и най-главното от информацията за лавандулата. Гледайте! Листата на лавандулата са линейни. Те са разположени срещоположно и са покрити с трихоми. Особеност е, че листата на теснолистната лавандула са сиво-зелени, а на широколистната са по-обилно покрити с вълсинки и имат белезникав цвят. Лавандулата е вечно зелено растение и сменя листата си последователно. Цветовете на лавандулата са дребни, двуполови, разположени пръстеновидно в съцветие клас. Лавандулата е и ценно медоносно растение. Според проучванията, от 1 декар лавандула пчелите събират от 10 до 18 кг мед. Лавандулата се използва и като подправка, но и това е само една малка част от широкото й приложение за този невероятен цвят. Лавандулата се отглежда най-вече заради съцветията, от които се добива етерично масло. То се използва в парфюмерийната промишленост, сапунената, бояджийската и керамичната промишленост. Маслото от лавандула има жълто-зелен цвят. Добре съхранено, то има силен, наситен аромат, който слабо се отличава от аромата на цветовете. Лавандулата се използва при неврастения, сърдечна невроза, мигрена. В българската народна медицина лавандулата се прилага дори при шизофрения, парализа, гастрит, безсъние, виене на свят, ревматизъм, а също така и при ускорено сърцебиене, главоболие, стомашни болки. Външно лавандулата се прилага при парализи, ревматизъм, натъртване, ожилване и охапване от насекоми. За жабурене при зъбобол и гъргара при болки в гърлото. Маслото от лавандула, разтворено в спирт, се прилага за разтривка при простуда, невралгия и ревматизъм. Чакате да дойде спече, пече,
Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк, защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! До тук във фолклорна трапеза припомнихме някои от темите на предаванията от юли и август. А какво се случи през септември? Разглежданите теми през септември бяха билката Котешка стъпка и обредната трапеза на Кръстов ден. Тях няма да ги припомняме, а направо ще прилетим към 3-я и 4-я септемврийски брой. Причината. Тогава излъчихме няколко ястия, приготвени по Драгижевски, т.е. заснети в село Драгижево. И така, ето и менюто. Таратор, пълнени патладжани, торта с тиква, зеленчуков медальон, пилешка яхния със зрял лук, зеленчукова мусака. От тези рецепти избрахме за припомняне две. Едно предястие – зеленчуков медальон и едно основно ястие – зеленчукова мусака. Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава със следващата рецепта, която се надявам също да е добра изненада за вас. Най-напред ще помоля да се представи жената, която ще я приготви. Ами Христина Петкова се казвам, член съм на клуба на пенсионерите в село Драгижево и пея в певческата група. Ще ви представя зеленчуков медальон, който аз ще приготвя с тиквички, сирени и кашкавал. А може ли с други продукти да се получи? Може с патлажан. Може с патлажан. Какво трябва да се направи по тази рецепта? Ами, тиквичките измити се нарязват на кръгчета и се подреждат в тавичка. Може и в тиган с незалепващо покритие или грил тиган, но понеже котлона е малък, тигана е по-голям, затова в тавичка. И ще ги подредя в тавичката за запичане във фурната. На силна фурна 200 градуса, се запичат до полуготовност тиквичките. И това е първият етап. Първият етап на приготвянето на медальона. След това има втори етап. И се слагат във фурна. Във фурната. Около 30 минути стават готови. И отгоре-отдолу да станат еднакво запечени. Ще изчакаме. Ще изчакаме, да. В момента пред мен и пред вас са вече изпечените тиквички. И полузапечени, това е уточнение. Полузапечени, да. Вторият етап е подреждане на самия медальон. С полузапечените тиквички, сиренци и кашкавал. Подреждаме
ред тиквички, ред сиренци. Сега пак тиквичка и пак сирене. Не се слагат никакви подправки, дори и сол? Не. Сиренцето усолява медальона. Пак тиквичка. Може на 4, на 5 етажа, на колкото желая домакинята да ги подреди тиквичките. Това е много идейно. Или патлажана, защото може и с патлажан, нали казах, да се приготви. А това основно ястие ли, или може основно и за предястие? Може и за предястие, защото по-хубаво е изтинало, студено да се консумира. Не от хладилник, но да не е горещо. Отново тиквичка. Тиквичка. Останалото сиренци. Последната тиквичка. И отгоре вече кашкавалче. При печенето той ще се разтопи. Да се, това е идеята. Кашкавалчето да се разтече, освен че отгоре трябва да се зачерви и да се разтече. Така ще стегне медальона. Стяга го и по-красив става. И по-вкусен. По-вкусен. Сега във фурната отново. Колко време и малко му трябва? Половин час, пак на силна фурна. Да може да се разтече и сиренцето. Търпението ни е възнаградено. Вече имаме един прекрасен медальон с разтекал се кашкавал, така както трябва да изглежда. Сега остава само да бъде аранжиран. Да, да го подредим, да, освен че на езика да е вкусен, но и на окото. Нека да видим каква е вашата фантазия. Ами това е с продукти от градината. Тук всички сте земеделски производители? Да, да. Или поне поддържате домашната градина? Да, колкото за домакинствата. И всичко става в Драгижево? Става. Ами... Може би малко магданоз в центъра. Уважаеми зрители, виждате какво бижу имаме пред нас. Благодаря на госпожа Петкова, която ни показа как се прави този медальон. Със сигурност много от вас ще опитат да направят тази рецепта вкъщи. Аз ви уверявам, че непременно ще наготвя този медальон. Да сте жива и здрава! Благодаря! Освен, че е вкусен, той е много засища. И може с него или ракийка да се пие, или бяло винце най-подхожда. Благодаря ви много и едно пожелание към зрителите на фолклорна трапеза или пък последен съвет към заястието. Ами последен съвет, изглеждат малко продуктите, но е ефектно и зрителите да са живи и здрави, да и ви да има много фолклорни предавания, с които да ни радвате. Зеленчуков медальон. Необходими продукти за една порция. Тиквичка, 4-5 шайби от тиквичката. Сирене, 50 грама. Кашкавал, 50 грама. Олио, 50 милилитра. Цела го! No!
Уважаеми зрители, предстои да видите най-дългата рецепта. Днес в фулклорна трапеза разполагам с цял списък продукти, които ще се използват. Тук трябва да уточня, че по-голямата част от тях са с зеленчуков произход. И така ще се казва и рецептата – зеленчукова мусака. Нали така? Да, точно така. Как се казвате вие? Нека първо да се представите. Казвам се Мария Коева. На 68 години съм и всички продукти са произведени от моята лична градина, от мен. Радвам се да го чуя това. Да, и с помощта на семейството, разбира се. Съм много доволна от продукцията тая година. И ще направим сега, дано всичко мини точно. Нека да кажем първо какви продукти точно. От картофи, теквички, лук, чушка, морков. Люта чушка ли? Не. Домашна чушка. Сладка, червена по възможност. Домат, домашен. Риган, сирени, мъдданоси копърче на вкус. И за ливката една кофичка мляко с две яйца, която ще за накрая вече се прави заливката. Виждам, че до някъде сте стигнали, имаме предварителна подготовка. Да. Тук са картофите и теквичките. Картофите и теквичките. Колко са? Колко са тук? 600 до 700 грама картофи и две теквички средно големи. Аз мисля, че тук могат да излязат спокойно 6 или 8 порции. 6 порции излизат достатъчни, да, за една. Малко по-наедро са нарязани картофите, не както за обикновената мусака. Да, малко по-наедро се режат. Може и дребничко, нали, да стане по-бързо, но така съм нарязала сега, малко по-едрички. И какво ще се случва? Сега ще направим и ще задушим първо зарзавата. И след това ще сложим и тиквичките, и картофите да ги задушим. Слагаме първо тигана на котлона. Да. И още малко мазника да сложим. Олио да покрие дъното. Да, да, точно. Да покрие дъното. И сега като загрее мазнината, ще сложим и пресния зарзават. Лука е една главичка? Една главичка лук е морков средно голям, чушка средно голяма, по възможност червена да е. И накрая се слага нарязан домат. И даже може и настърган да е. Домата по правило винаги накрая? Да, да. Тая мусака се я готвим и в седмицата поне един път. Цялото семейство я харесват и едем с апетит. За лятото и особено есента е доста подходящо. Обязателно есента я правим по-обилно с зарзават, по-малко картофки и тиквички. А случвало ли се да добавяте още нещо, примерно патлажан или някакъв корен? Може да се добави патлажан, пак на купчета нарязан. Сирени се слага помежду двата блата. Въпрос на вкус. Въпрос на вкус, да, наистина. Въпрос на вкус могат да се сложат всякакви зарзавади витови, но... Вие така си я обичате и така си я готвите? Ние, да. Сол, червен пипер, риган. Това са подправките, които са основни за вкуса на мусаката. Няма да се готвят до пълна готовност сега, защото после вероятно и във фурната ще сложите. Да, да, сега всичко се задушава и след като всичко
всичко се завърши, се сложат в прахите за обкосяване, се слага да се изпече, залива се с сок, може зеленчуков бульон, може ако някои обичат, нали, пилешков бульон, зависи от вкуса на домакинята. И като се изпече, се прави тогава заливката на... Както се готви и мусаката, да. Та мусака. Пресният зърнават дава винаги много хубав вкус, защото може би всички витамини са вече в тигана и не се загубва. А вероятно може да се консумира и студена, защото е зеленчукова, или? Да, може, може и студена да се консумира, може и топла да се поднесе, зависи кой как я обича. Време е да добавите и домата. Време е след като се задуши зарзавата, понеже е малко по-твърд. И сега ще поставим и доматките и те да се запържат. Тук колко домати има? Тук има един домат, средно голям домат. Може и настърган, може и нарязан. Ние предпочитаме да я нарязам. Да се усеща вкуса. Усеща вкуса на домата. И отново оставяме да покъкри. Оставяме вече да покъкри домата и да се пусне соса. И след това ще добавим вече теквичките и те да се задушат малко така с зърдавата. И след това ще сложим и сиренцето. Стъпка по стъпка стигнахме до момента, в който да добавите картофите и тиквичките. Сега ще добавим и тиквичките, картофите за минутка да се задушат. И тогава ще ги върнем отново в тавата. Всичко се събра. Благополучно се събра всичко. Сега ще го разбъркаме леко-леко и ще сложим и другите подправки. Магданоз, риган, една лъжичка, копърче, черпипе. И тогава ще сложим и сиренцето помежду двете планки на смесата и ще го сложим да се запече. Мирише вече на вкусно. Да, зеленчуците се усещат. Зеленчуците се усещат и вкуса на теквичките. Аромат са носли. Добър поне за сега. Домата, чушката и моркова дават добър цвят. Добър цвят. Не добавяте червен пипер? Може да се добави, но в момента нямам. Ами вече е готово за тавата. Сега ще сложим сол. Черен пипер. Пипер на вкус пак. Така. Една лъжичка риган, чайна лъжичка суров, сух. Който готви често такава мусака, знае точните пропорции. Да.
Сага се 2-3 скелетки чесън. Пропуснах да кажа, за 2-3 скелетки чесън се прави. Сега ще сложим магданоса и копъра. И вече е готово да го приготвим, да го сипвам и в тавата за печене. Сиренето също по желание, като количество. Да, като количество. Някой може да обича повече. Ние си го обичаме сиренето и така на по-едричко да се усеща после, като се консумира. И сега ще сложим втората част от плънката. Ще залеем с бульона. Това е зеленчуков бульон, нали? В момента това е зеленчуков бульон, защото зеленчукова е мусаката. В него има сол, така че трябва да се внимава. Да. Затова по-малко се слага. Сол в... самото готвене. Да. Самото задушаване на зарзавата. И това и във фурната сега. Сега вече във фурната следва да поставим. Засичали ли сте колко време ще е необходимо? Някъде половин час трябва да се запече. Госпожо Коева, предложихте, докато се пече мусаката, да подготвите заливката. Какви продукти включва тя? В заливката една кофичка кисело мляко и две яйца. Се разбиват еднородна смес да стане. И като стане мусаката готова, се залива с тая заливка. И... тук да уточним, не слагате нито сол, нито подправки, нито олио, нищо. Не слагам в това, само... мляко и яйца. Някой добавят ли малко брашно? Тук няма да присъства. Слагам брашно, защото картофа си има достатъчно. Преди мусаката да е напълно изпечена, се поставя заливката, нали така? Да, заливката се постави сега за 7-8 минути и ще бъде вече готова мусаката за консумация. Сега ще сложим и... вече добива вид на мусака. Да. Наистина добива вид на мусака и сега трябва да стане на михурчета от заливката. И тогава вече ще е готово. Връщаме във фурната. И отново връщаме във фурната.
Нашата мусака е готова. Сега остава да видим само как изглежда във вътрешността си. Затова помолих нашата домакиня днес да на сервира една порция. Доволна ли си от вида? Така ли трябва да изглежда? Да, точно така трябва да изглежда. И ухаяна приятно. Има си всичко тази мусака. Да, мусаката изглежда превъзходна. Ставете я тук. Благодаря ви за положените усилия. Бъдете жива и здрава. Бъдете живи и здрави и ви. И се радвам, че ви гостувах и се постарах да направя това, което консумираме вкъщи и сме доволни от продукцията, която сме произвели. Уважаеми зрители, вие имайте готовност да се запишете рецептата, както в началото започнах, тя е доста дълга. Зеленчукова мусака. Необходими продукти за 6 порции. Картофи 800 грама, нарязани на купчета. Тиквички 2 броя, нарязани на купчета. Лук 2 глави. Моркови 3-4 броя. Чушки 2 броя. Домати 2 броя. Чесън 2-3 скилитки. Магданоз, половин връзка, сол на вкус, риган, една чайна лъжичка сух, черен пипер на вкус, червен пипер, половин чайна лъжичка, натрошено краве сирене, една чайна чаша, кисело мляко, една кофичка. След видяното до тук е време да поставим финала на днешната ни среща. Преди да се разделим, искам да ви напомня, че и следващият път ретроспекцията на фолклорна трапеза от 2015 година ще продължи. Тогава ще обхване последното четвърто тримесечие на изминалата година. Сега довиждане!